Най-сетне, след моята почивка от 2 години, аз се върнах с най-сетне по-добър телефон, който реално прави това, което трябва да прави. Но вие не сте дошли за това. Защо не дадете това? Добре, както е. Дошли сте тук да гледате как най-сетне ще направя реално оцеляване, което надявам се да издържи повече от 5 епизода, преди да съм 60 лева и да не съм записал нищо. Да, надявам се това да стане. Да, докъде бях? Само да видя скрипцията. Тя казна. Добре, както е. Както не, добре ще в епизода. Това е епизод 1 и да. Карам както съм изчистил. Добре. Вземе обикновеното нещо, в смисъл няма много за коментиране. Бахтем дървета. Между време нямам кръв. И имам коса. Да, това е вече официално, имам коса. Вече не съм плешив. Както е, да. Добре, най-сетне. След като си щупих ръцете, мога да направя каменна кирка. И примитивна каменна кирка. Добре. Комплитна. Първия квест толкова бързо. Вземе си тач. Чекаме, това не беше Додо. Ела тук. Женско е. Добре, женско, няма да го тръгвам. Още едно женско, сериозно ли? Те са женски. Аз съм мъж и... Това е мъжко Додо. Да, трябва да го тръгвам. Къде ме бяхте? Хубаво, хайде месо. Сега вие сте мои. Завинаги. Чакай, защо те не се оплашиха като убих? Знаеш ли колко? Понякога не трябва да... Просто не трябва да даваш после играта. И защо имам чувство, че аудиото е малко по-силно на играта, отколкото трябва да е? Sound Effects, Volume... така на половината, защото... Имам чувство, че не се чувам. Да. Просто лекичко така. Мога да го дигам. Какво дигам? Професионален тип. Така е, професионален съвет. Weight или Movement Speed. Едно от двете ще ми трябва най-много. Взем Movement Speed. Да, перфектно. Там, където записвам, не мога нищо да видя. Yes. Нищо не се видя. Но всичко е точно. Какво пише? Вземи боровинки, за да оцелееш. Трябва да ядеш. Вземи 30 боровинки от заобикалящите храсти. Сериозно ли ми даде 2 моркова? Човек, преди малко имах друг свят. Чаках 1 час да ми даде морков и не ми даде. Тук 2 моркова, още втория храст. Добре? Не съм ядосан. Не най-малко. Между другото направих героя реалистичен, как изглеждам. Имам големи ръце и... Да, това е горе-долу реалистично. Краката са малко големи. Имам преди това. Как се говори това? Няма се правя да обясня, тъй като вие знаете. Това съм аз в истинския живот, само че без коса. Не, че съм плешив. Просто спомням коса. Да, това е. Чакай, той. Задачата е да изям боровинки, а не да събирам още. Това е готово. Пи вода. Също ще ужеднеш, влизайки в тяло от вода. Трябва да... Това не мога да го преведа. Сериозно, няма да имам още 1 лева в началото. Добре. Какво ще правим в този епизод? Началните неща. Чупен даро, чупен на тач. Да, точно към тач се чупи. Чакай да погледнете. Вижте колко съм добър. За пръв път имам коса. По принцип нямам в видеоиграта, не в истинския живот. Но да.
толкова хубав геймплей, знам хора, не може да повярвам. Но пак все пак 2 години ма нямаше, защото стария телефон, какво стана стария телефон? Така, знаеш както се играх с стария телефон и разбира се, как нормален човек на няколко, на тинейджърските си години, малко, казвам малко, съм го удрял, малко се огъваше телефона. Да, правилно ме чухте, малко се огъваше телефона. И да, както го гънах, защо трябва да толкова това? Както и както гъвах телефона, защото бях много ядосан, че губя на някоя игра. И да, малко телефона, как да го кажа, екрана се отлепи. Да, буквално екрана се отлепи. След това много съжалявах, само че после осъзнах, че не трябва да съжалявам толкова. Също така отнемаше 2 до 3 часа да се заради и можех да игра само 4 часа, докато не падне батерията. Тоест, на всеки 6 часа трябваше да зареждам телефона. Така че, да. Може да се представите какво е. Но с този телефон, толкова е по-добър. Да забравя да коментирам квеста, но той няма да го коментирам, така че. Да. Просто пържен пържол е нормална тях неща. Напиши своя текст. Това ще бъде полезно. Нека се взема едно. Все пак, да. Трябва да се напиша какво ще правя следващия епизод, иначе не мога да запомня. Също така, аз съм с 5 IQ, ако не знаете. Вече знаете. Още чупен на дърво. Буквално това е всичко, което мога да ви дам от към геймплей. Как се игра играта. Бих показал какви са ми настройките, но да, ако имате желание, ще ви покажа други епизод. Защото сега нямам желание. Какво правих друго през тези 2 години? Често казано, много не се е променило, освен мен. Станах по-висок. И гласа ми е същия, доколкото си спомням. Да, би трябвало да ми е същия гласа. Друго нещо по-важно. Не, мисля, че не е ставало. Перфектно, не. Трябва ли поне 112 мога да спит, за да ме бяга раптора, така че, да. Какъв ми е квеста? Добре. Така ли задачата? Ще се опитам да говоря колкото се може повече на български и чисто български, а не това, това. Така че, да. Изпълнително. Да го правя по-често. Намери Додо. Добре. Къде има Додо? Той е пред мен. Очевидно. И ако гласът ми е малко по-различен, аз съм леко болен. И ми е леко запушен гласа. Само това мога да кажа. Но всичко е точно. Не се притеснявайте, тъй като за 2 години не се е случило кой знае колко много. Освен, че сега епизодите ще са по-добри и най-вероятно няма да има половин час гледане на въздуха. Да. Имам предвид, няма да гледате как фармя. Това не е, че ще гледате въздуха. Но да, ще са по-качествени епизодите. Гласа ми няма да е по-качествен, доколкото чух преди малко, докато тествах. Така че, да. Какво? Защо не ми се зачете квеста? Какво? Ти сериозно ли? Аз оставих месото и той не се зачете. Защо? Арк, защо трябва да ме го причиняваш? Явно, че няма да може да бъдем първия квест. Така ли е? Първата ни задача. Много бърз е. Явно, че пак трябва да убия още едно Додо.
Да отида до кемпфайра. Опа. Това ще бъде много по-трудно. Аз говоря повече на английски. Добре. Приемам го. За сега не ми се случило такова странно нещо, но да. Кой да? Хайде, wait. Да. Wait, как се тежест. Не знам как се увеличава тежестта и ставам по-силен. Но да. Все пак това е арк. Не много неща правят логика. Нека вземем нап. Предполагам, че спане. Доколко спомням, трябваше ни кожен... кожен спал в чувал. Не трябва малко хайт. Къде ли ще взема хайт? Да, аз продължавам не виждам това Додо. Ела тук. Искам да си кажа нещо. Погледи ме. Добре. Няма да ме слушаш, време да умираш. Има удари? Не, вече съм рад. Ще е много забавно, ако в първи епизод. Просто ще е толкова хубаво. Но, да. Аз отивам при него. Добре. Да трябваше да се правя такова. Крафтваме едно легло, т.е. правя едно легло. Това ще е много по-трудно, защото в принцип много смесвам български с английски. Но този навик ще трябва да се промени. Не мога да прочета. Стой близо до вашия спален чувал. Спален чувал с локация. И върни се, когато падне нощта. Направи сигурно да не си гладен или жаден. Това е лесно. Казах лесно и не мога да се сложа пържолите в това. Как ще се преведе на български? Хот бар. Горещия ми бар. Да. Това е най-близкото, в което мога да се превод на български. Малко хубаво. Дали ще ми охапя? Няма да пробвам. Не. Какво да правим? Нека да ми показва стол не метална, каменна брага. Да, за каменна брага. Дай ми каменната брага. Добре, вземам металната брага. Каменната брага, не металната. Не знам защо си мисля за метална. Каква е мисията за това оцеляване? Мисията е първо да е нормално оцеляване, а не епизод 1. Започваме. Епизод 2. Продължаваме започването. Епизод 4 и 5. Вече съм 60 лева. Да, това няма да. Ще се погрежа да не е така. Или ако съм дигнал левел, няма да го дигам с една дума. Ще го дигам, когато записвам. Така че, да, не се представяте. Няма да изпуснете кой да какво. След 6 минути идва подарък. Добре? Няма какво много да правя. Освен да фармя, да чупя дървета с моите камерни прибори. Не, предмети. Инструменти. Много ми харесва как само движа горната част на тялото и долната част е, как да го кажа, като дърво. Без да се движи, само горната част се движи, но както и да е. Да, нека пуснем на нормалното виждане, все едно играем реалистично. Все едно съм вътре в играта. Защо ме е толкова дърво? Честно казвам, не знам. И ще ми трябва, да. Но просто няма какво да правя, докато падне неща. Да, и забравих да ви кажа най-важното, което ще е може би една от най-голямата промена. Ще снимам други игри, в смисъл не само Арк, и също така вече няма да ви карам всеки път да харесате видеото.
Така че, да, това също е, вау, голяма промяна. Отнеме 2 години да го осъзная. Защото никой не харесва. Пикнете лайк бутона, за да може аз да имам повече пари. Не. Опа, как се пускаше камера мод. О, не. Не. Добре, така по. Защото никой не му харесва. Всеки път да ви казвам, пръснете лайк бутона, за да може да стане по-известно видеото. Не. Правете каквото искате. Дизлайк, лайк, харесване, не харесване. Да, което и да отдадете. Мен устроя. Да, това е горе-долу главната промяна в канала. Разбира се, различния аккаунт, различните игри. Какво ще планирам да снимам следващо, честно казано, не знам. Зависи, ако нещо е по-интересно, като преди 2 години, може и повече да е било Майнкрафт. Мога да снимам Майнкрафт, да. Защото гледам, че това ви хареса. Последният един от епизодите имаше 14 показвания. Така ми изписва, колко е вярно, не знам. Тоест, предполагам, че ви харесва да гледате аз в Майнкрафт, което е интересно. Тъй като аз предпочитам Арк, но щом искате Майнкрафт, и Майнкрафт ще има. Така. Време е да дишам. Да забравих, че издавам си като удреш. Ако се чуете защо дишам толкова много, болен съм и да. Това мисля, че говоря за себе си. И ако трябва да дишам през носа, буквално ще е това. Почти се задавих с сополи и да, за това дишам през носа. Най-сетне спи в турбата, буквално това пише. Останалото не ми се превежда, тъй като... Да. Да, разбира се, че съм гладен. Вече съм. Нека да спим 4 часа. И дигна хляба. Или ниво. Това е много по-трудно, отколкото си мислите. Така. Отново тежест дигам. Първа малка фумия. Предполагам, че така се превежда. И за моята първа малка фумия смятам да си направя моята... човек, това е толкова шум. База. Аз имам доста ресурси. Добре? Явно, че може да направим цялата задача за 15 секунди, което е яко. Което ми хареса. Предпочитам така, отколкото да фармя. Да трупам ресурси около 4 минути. И да. Нека се направим къщичката. Малко е тъмно, но... Да, YouTube прави нещата в смисъл записа по-тъмен. Така че, да, съжалявам, ако почти нищо не се вижда. В принцип бих пуснал... как се казваше? Да се увелича светлината на телефона, но... Да, не мисля да правя това за сега. Ще видя как реагирате и... Ако е зле, ще го поправя. Ако не е зле, така ще се остане. Нека пуснем врата. Тоест, панчите на вратата, най-вероятно. И вратата, за да мога да влизам в моята стачка. Какво е? Сламена къщичка, да. В нашата сламена къщичка. Бум, бум, бум. Опа, не. Обърках бутона. Бум, бум, бум. Ето това ще смятам да направя. Тази Doorframe, не знам точно как се превежда. Така че няма да се опитам да го превежда на български. Бум! Така. Нека да сложим моя факел в джоба ми. Между другото, това са ми джобовете. Така че, да.
Слага се покрива на сламената колипка и дигна влево. Имам два входа, тъй като от единия влизам, от другия излизам. Не взимайте това извън контекста на изречението. О, гащи! Добре, това получава. Не много добре, но да. По-малко... Чезвър дума ли naked? По-малко съблечен. Да кажем, че това означава. Колко шумно. Как да? Трябва ни фибър. Какво е фибър? Няма си идея каквото. Фибър. Трябва да видя как се превежда. Поне знам, че тач е слама. Поне аз така се мисля. Не знам колко е вярно. Но да. Колко дълги ще са епизодите? Горе-долу нормалното. Най-много половин час, защото не вярвам някой да има 40 минути от живота си да иска да гледа. Какъв ли е този? Този някой човек, който снима видеа на игра, която съм виждал никога. И е 40 минути дълго видеото. Да. Поне така е моята първа реакция. По-скоро нещо около 20 минути, там някъде е перфектно, половин час е доста. От вашето време, да. Нека се съберем. Добре, на какво ми прилича? Така, значи като го погледна, пръв поглед прилича ми на коренчета. Добре, наричам го коренчета. О, да, разбира се, че няма да ми стигне само за бутушки. Но всичко е много хубаво, тъй като имаме гащи и то това ми трябва. И шапката. OG шапката. Толкова хубаво изглежда. Бях забравил. Добре, имаме ли нещо, което мога да умъртвя? Да умъртвя нещо. Или то мен ще умъртви едно от двете. Нека разгледаме по плажа. Да беше така и в истинския свят. Додо. Я тук, моето момиче. Разбира се, че ще момиче. Може да ме крепиш, само че аз ще те убия. Нека продължава малко тъмно. Добре. Всичко е наред, хора. Все пак, не като полицията да е отвънка. Чакай, полицията да е отвънка. Добре, не е отвънка. Не се притесних. Не, че нещо е. Малко в истинския живот. Да. Нямам проблем с полицията. Просто като ги видя, се случва нещо лошо. Нямам преди, че съм бандит или нещо такова. Просто носят ми лош късмет, като го видя. Нека сложим бутушките, преди да стане нещо съмнително. Чакай, какво? Защо не се изпълни? Аз дори не съм го активирал. Перфектно. Така. Quite доста fashionable, модерно, предполагам. Тези по-добри бутуши са с по-голямо качество и наистина стандарт изглежда по-различно, да кажем. 20 армор. 10. Да, благодаря. Колко durability има? Така де. Издръжливост? Да, издръжливост, предполагам, че е на български. 173. Да, ти определено. 10 повече защита и здравина. Около 3 пъти. Когато се счупи брадата, не се притеснявайте, дами и господа. Защото не мога да уча дървото.
Сега игрите се счупиха. Защо бяга? Няма какво да бягаш от мен. Аз съм човека, който ще ти помогне. 125 лева. Така. Аз съм човека, който ще ти помогне да се починиш. Да отидеш на по-добро място. А не да дойде някой дилофозавър да те уби. Какво беше това? Това раптор ли? Не. Добре. Да се направим, че не съм чул този съмнителен звук. Бял! Как се казва? Supply drop на български как ще бъде? О, има медузи. Да отида ли да го взема или да не отида? Мисля, че ще мога. Че ще мога. Само, че ако умра... Ама ако не умра... Добре, отивам. Идват ли за мен? Мисля, че съм добре, хора. Не съм добре, не съм добре. Не, трябва. Защо го направих? Защо го направих? Не, дай. Малко по-бързо, човек, преследват медузи. Което няма лъгка, ма както да е. По-бързо. За малко щях да умра. Ето тези тъпи. Чакайте, дори нямат мозък. Как? Да. Мога ли да ударя без да ме ударя? Да, ела извън водата, аз ще оправя. Аз наистина ще оправя. Ето хора, аз съм професионалист. Чакай, не скирката. С брадвата прави повече демидж. О, да, дай ми това биотоксин. Какво прави? Powerful, мощен токсин, взет от организъм. Добре? Ела тук, ела. Ела ли? Ела. Виги. Затова са безмозъчни същества. Така ги наричат учените. Това беше прекалено близко. Я притаска. Татко да те оправя. Ето така хора се прави в истинския живот. Просто ги карате да дойдат на брега и нищо не могат да направят. И издават странни звуци. Да, определено истинските ми да правят това. Ела тук, ела. Ела. Аз ще те оправя. Ела, малко по-близо. Много ме страх, ако му жилни един път. Мисля, че съм умрял. О, чакай, според демидж. Добре. Как се оплаших, като мръдна. Не! Айде, беля съпляй, какво е, не знам. Дроп и... Не знам. Ще го начам съпляй дроп, докато го преведа. Хайде, умирай по-бързо. Времето ми тече. Да? Най-сетне. Дай го. Това е биотоксин. Малко. Опа, извинете, това не беше по план. Съжалявам. Просто като ядеш пържоли цял ден и не отиваш до туалетната по малка нужда, т.е. да уринираш, пускаш и двете заедно. И това са мазни фекалии. Да, фекалии. Това всъщност е хубав дроп. Да, колко е хубав, че ме забавя. О, обичам арк. Поправя се брадвата, нищо че плувам, но както да е. Все пак в тази игра много неща не правят логика. Добре, че имам силата на видеоедитинг, че и тази част мога да я махна. Най-сетне.
Добре, готов съм. Го. Сериозно ли трябва да бегам до вкъщи? Виждам какви Тим Додо. Не мисля, че ще го правя това. Само смятам да се прибера в моята сламена къщичка. Да се отворя вратата. Да се пробвам да вляза вътре. Да пусна на точката на гледане. Да си поставя съндъкът. Ето тук. Ето тук. Да си поставя легалчето. Да се наименувам къщата. Ето така. Ще пише моя къщ. Опа, това нека. Така да не къща. Ок. Акцепт. Сериозно ли не го пише на табелата, ще го пише. Добре, както да е. Може да сложим. Ще ги сложа вътрешни край, все пак по-уютно да изглежда. Две седящи, не, изправени факела. Два изправени факела, да? Ето така, ще ги подпаля. Момент. Само, че е деня, т.е. много не прави логика да светят, така че ще ги изгася. И това е първият епизод за днеска. Надявам се да не е последния. Благодаря ви за гледането и ще се видим до нова година. Не, ще се видим следващия епизод ни до нова година. Надявам се да не е нова година. Довиждане.